Локо Пловдив победи Марек с 4-1, а при мен естествено е героя на двубоя, реализира хетрик Мартин Камбуров, спечели наградата за играч на матча. Марто, за мен е чест да ти връча тази награда. 76% от читателите на Гонг те избраха за номер 1 сред футболистите на игрището. Кажи ми първо, поздравления за успеха. Как ти се видя двубоя отвътре? Мисля, че искахме да покажем, че сме по-добрият отбор от Марек и заслужено оставаме в групата. Радващо е, че ранен гол така успяхме първата минута, или не знам, много рано беше гол и така ни даде повече самочувствие и спокойствие до края на матча. Това е радващо, че покахме, че сме по-добри от Марек и заслужено оставаме в групата. Пореден хетрик за теб. Какво можем да очакваме още до края на сезона? Трябва да правим и важното уточнение, че се изкачи на номер 1 при голмайсторите в А-група към момента. Да, има още 2 матча. Ще се опитаме да играем за нас, за едно добро представяне. Ако имам възможност да вкарам още, разбира, ще се възползвам. Имаше спекулация около това, че отбора ще играе за теб. Така ли бе в действителност днес? Ако е било така, благодаря на момчетата, че ми подаваха и че така имахме добри атаки. Не само аз, имахме доста възможности пред вратата на Марек, но пак казвам, че първият гол падна доста рано и матчът стана супер отворен на тежкото време, което беше. Радващо е, че успяхме да реализираме доста попадения. Не мога да не те попитам, седми пореден сезон, всъщност не пореден, но седми сезон, в който реализираш повече от 10 гола в А-група. Каква е формулата за успеха? Затова няма успех. Има хора, които могат да бележат, други така да подават, така че това си е до човек, до индивидуалност. Няма формула за головете. Малко да ни фърлиш яснота върху това, какво точно се случва с собствеността на Ботев, как влияе това върху вас, футболистите? На Ботев не знам. Не на Ботев, прощавай, на Локо. Аз точно не знам какво е. За жалост не е хубаво. Новото първенство ще почне доста рано, а няма никаква яснота около бъдещето на Локомотив. Като двете групи в Локомотив се делят и не могат да се обединят. Ще бъде тежко, но пък ще изчакаме. Имаме 2 мача, ние трябва да си ги изиграем като хората. Оттам нататък какво ще бъде бъдещето, ще видим всички заедно. Аз не мога да кажа. Само спомена следващия шампионат. Каква ще е целта пред Локомотив? Ако е в тази ситуация, не виждам каква може да бъде. Искам и се да свършат мачовете и да има някакво положително развитие, защото иначе трудно не очакват добри дни. Можем ли? Мартин Камбуров, играч на мача в двубоя между Локомотив Пловдив и Марек, завършил 4-1 в полза на пловдивчани.